братя и сестри, Исус Христос, Месията, възкръсна Той да ни спаси цялото човечество. Тебе ще хваля аз, Исусе, Тебе ще славя, Татко мой, Тебе намирам аз спасение, Тебе има вечен живот. Издигам аз гласът си към Тебе, о Царю на царете. В Тебе има думи на живот, само в Теб аз не съм род. Роди се Той на тази земя, безгрешен живот Той живя. Умря и възкръсна, победи смъртта. Исус Христос Спасителя, роди се Той на тази земя, безгрешен живот Той живя. Умря и възкръсна, победи смъртта. Исус Христос Спасителя. Заповядайте. Не, tu коя тук е Арика? Чапаш латето. Станете си до тях, както си. А че не четворка, как? Станете долу булката, По-галгаста. Точно, да. Супер. Супер. Студенти, уважаеми кумове, официално ви приветствам с добре дошли в ритуална зала град Петрич, както и днешните младоженци с решението да станат и пред закона едно семейство. Тъй като това е не само малка, но пък е много важна и много силна институция, така че в бъдеще вие и пред закона ще бъдете едно семейство и от днес нататък ще имате една фамилия. Но преди да се случи това и преди да подпишете документа, е необходимо устно, свободно, тържествено да потвърдите вашето желание да сключите граждански брак. Неофициално се обръщам към вас, Мария Николова Кирчева. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Красимир Васков Кирилов? Благодаря. Много неподходящ момент. Да. Точно за дата. Някой май против, ама няма да го чакаме, затова ще е момента точно да за твоето да. Красимир Васков Кирилов. Съгласен ли си да сключиш граждански брак с Мария Николова Кирчева? Да. Благодаря. Браво. Връщам се неофициално към вашите свидетели Сергей Стига, Димитров бе. и Сашка Димитрова. Убедени ли сте, че двамата са взели най-правилното решение, идвайки тук днес? Да. Благодаря. Скъпи младоженци, заповядайте при мен да подпишете своя Подпишете. акт за сключен граждански брак. Само ако обичаш малко място. Да. Може да станеш отпред да ги снимаш. Мария, ето тук отвън. Шукам си снимки за такива. Значи така, Мариса. Не, майки рал снимки, мога. Лошо ли са? Никой чудинки. Так си. Гледайте. Ще снимам. Избягат, ама можеш да го настъпиш сега. Да си знае, той си знае, така ли? Айде, Томенака, Кумовете, да подпиши. заповядайте при мен. Сашка, ето тук, съобщението. Добре, и Сергей.
Така. Благодаря. Съгласно закона и обичая и с правомощията, дадени ми от кмета на община Петрич, обявявам гражданския брак между господин Красимир Кирилов и госпожа Мария Кирилова за сключен. Честито! Браво! Разменете и вашите хълги, които от днес нататък ще бъдат външния символ на вашата съпружеска вярност и любов. Желавам ви винаги да се обичате, сами неговата, на дясната ръка да безименния пръст. Да се обичате, да си имате доверие и много да се слушате един друг. Нека днешното да ви сплоти и да се умеете да съградите много здраво и много силно семейно огнище, в което да посрещате не само вашите деца, но и вашите внуци и правнуци за бъдеще. Заповядай официално, вече си госпожа Кирилова. Честито! Може, ако искате да си се обърнете и да се снимете назад с фона по-подходящ. Блажени, блажени, бедните по дух, защото е тяхно небесното царство, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, блажени кротките, блажени миротворците, блажени милостивите, защото ще видят Бога. Блажени скърбящите, блажени кротките, блажени миротворците, блажени милостивите, защото ще видят Бога. Блажени сте, когато ви хулят и ви говорят против вас заради моето име. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас